И още малко за състоянието на есента, за енергията, с която се опитваме да се хармонизираме съзнателно или несъзнателно. Да, много хора приемат есента като край на лятото и това им създава неприятното усещане за нещо загубено. Но всъщност есента е сезона, в който можем да се обърнем повече към себе си. Ако приемем всеки един от 4 сезона като етапи от пълен цикъл, есента е плавното преминаване от пълното разгръщане на лятото, на отварянето към света, към другите, към изживяванията, към флиртовете, към лекотата на живота, плавното преминаване към пълното затваряне в смисъл на вглъбяването вътре в себе си, което всеки един от нас преживява през зимата. Начина, по който изживяваме лятото, е пълна противоположност на това какво е състоянието ни през зимата. И есента е този плавен преход, през който ние потъваме в себе си, търсим много повече опора в самите себе си, опитваме се да разберем какво ни се е случило през лятото, доколко сме успели да се раздадем на света и да вземем от него енергията на лятото, тази лекота, която то ни дава. И точно това ни проличава и в начина на обличане. Лятото е фриволно, лятото е леко, лятото е въздушно, лятото е предизвикателно. То е много по-провокативно, отколкото си позволяваме да покажем себе си в другите сезони. Докато есента е връщането към онази първоначална топлина, която ни е давал дома, майчината грижа и именно грижата за себе си. Топлината, която ние сами можем да си дадем, е добре да синхронизираме и в облеклото. Препоръчително е да се носят дрехи, които дават обгръщане, дават усещането за прегръдка. И точно това ни дава сигурността, безопасността и усещането, че можем да се справим с всичко, защото имаме собствената си подкрепа, собствения си начин да продължим напред и след ревизията, която направим на това, което ни се е случило до момента в живота, а това е една от основните задачи на зимата, да се събудим и да преоткрием себе си, да разцъфнем наново през пролетта. За всеки един от тези сезони съм подготвила мини и по-дълги версии на маратони, на онлайн маратони, с които да осъзнаете от какво имате нужда в облеклото и по какъв начин да използвате стила си на обличане, начина си на обличане като ресурс, за да получите осъзнавания и да влезете в синхрон с сегашната си личност. Следете ме за още видеа. Ако искате да получите линк за регистрация към есенния мини маратон, пишете ми в коментари, искам.